Здравейте хора, аз съм XAGG Pro XX, вече така си го казвам аз. Днес ще играем на Into the Dead на зомбита. Не е страшно, ама е яка, бая яка, дори. Клипа колко да го направим? 10 минути. Тя да не го направя всичко. Не е яката бомба. И за уеди. Как човек се изморява. Ма казахте, че не съм гладен. Когато спрям бая добре, 950 метра. Ще ме хване на зомби. Аз снимах клип на Майнкрафт епизод 2. Епизод 2 не ще да ми се качи. Що? И чакай, бърчет ми ония ми направи снимка в Франция. Как ти си направи профила? Как да си направи снимка, защото други ми бърчет ми пита как да си направи снимката на тя е така. Как ти си го направил? Не така. Разбрах. Как? Кой те пита? Другия ми бърчет. Но с коя програма? С програма ли се прави? Не, от Facebook. О, мага. Аз се прави това. Що? Защото оня направи много голям четвърно. Това не знам, не го се качи. И на мене. Не ми дава първи, защото... Сега ще го направя за по-малко. Аз намерих айра и ти направих бутуши. Добре, я спускам клип. Ай на Майнкрафт да снимаме пак. Искаш ли? Чакай да пробвам Майнкрафт. Ще снимаме, защото на мен епизод 1 ще да ми се качи. Аз снимам епизод на Into the Dead. Аз съм зомбита. Май, стара дечка ги побилейме, браво. Хайде, мри. За нови. Що? Пакци. Шуме, багине! А тази го куче. Що бук? Не! Георгине. Ще му убиват тук на бебес.
Хора мисля за това за този клип, защото, нали, от учебника седема дойде и такова. Кико, ма ти можеш да не правиш нов канал. Ти можеш само да изтриеш клипа. Не. Хора, май си мина рекорда, преди ми беше 2000 и нещо. И хора мисля за това за този клип. И